Здравейте, приятели, и добре дошли на Играй с мен, детски играчки. В днешното видео ще ви покажа нещо необикновено, а именно катинар за нутела. С него може да заключите буркан за нутела. Мисля, че е доста щуро. Сега ще го изпробваме. Взех различни нутела буркани и един друг крем. И сега ще видим дали ще работи. Така, да отворим кутията. Така, какво е това? Празна кутийка. Добре. Вътре. Ето го катинара. И ключове. Да. А това е кутийка, която се слага върху буркана. Още не мога да си го представя как работи, но сега ще видим. Добре. Аха. Разбирам. На този буркан няма да стане. Но на големия ще стане със сигурност. Не, този е твърде голям. Значи за голямата няма да стане. За тази малката ще стане. Добре. А тук в тези дупки трябва да се сложи катинара. Първо трябва да извадя ключовете от тук. Отключвам. И сега слагам катинара. Така, а сега все още може да се дръпне. Не работи. Представях си, че не може да отвориш капака, да махнеш капака, ако има катинар, но то, както виждате, се получи без проблем. Добре, отключвам катинара. Принципно идеята е добра, може да си запазиш буркана, никой да не ти яде от него, но не работи както си мислех. Добре, слагам го. Да видим тук. Ми да. Как го е направила? О, добре, може би е по-малък буркана. Да се опитам с малкия буркан. Така. Катинара. Добре. И сега, ако искаш да го извадиш, понеже е различен буркан, не като малкия нутела буркан, май ще се извади, да. Лесно. Добре. Значи просто нямам подходящия буркан. По-малък от този нутела буркан трябва. Които имат капачка и след това тази форма. Да. Или просто съм го направила грешно. А, така може би изглежда като на опаковката. Добре. Добре, може би сега ще се получи. Трябваше просто да се упражня малко. Добре, да видим. Да. Да, наистина. Добре. Сега се получи. Така не можеш да извадиш повече буркана. Вижте, трябва тук да е под тази податина. И сега е заключен буркана. И не може да се отвори капачката. 500 грама буркан на нутела успешно може да се заключи с този катинар. С равни буркани, гладки като този, не се получава. Може да се извади. А голямата нутела не се побра. И виждам, че тук леко малко се
щупи от моята, от моите опити, но наистина не може да се отвори. Да. Мисля, че весел подарък, играчка. И ако искаш да си скриеш на телата, никой да не яде от нея. Че е готина идея. Вие бихте ли използвали такъв катинар за Нутела? С катинар? Може би да не дадат вашите родители или брат и сестра? Напишете в коментарите, бихте ли използвали такъв катинар. Хубаво е, че има два ключа, може да ги разделиш с няколко. И всеки, и двамата да можете да ядете от буркана. Какво ще кажете за тази идея? Мисля, че е забавна, но не е необходима. Според мен, поне аз вкъщи няма да си заключвам Нутелата. Ако дойде крадец и иска да яде от Нутела, мисля, че това няма да се случи. А иначе, когато живеем заедно, всичко се разделя вкъщи, така че поне така е при мен. Вие какво ще кажете? Напишете в коментарите, оставете лайк, ако ви е харесало видеото. И ще се видим следващия път отново. Чао!